16 глава. Господ говори още на Моисей, казвайки: Кажи на цялото общество израиляни: Святи бъдете, защото аз и Йова, вашият Бог, съм свят. Да се боите всеки от майка си, от баща си, и съботите ли ми да пазите. Аз съм Господ, вашият Бог. Да не се обръщате към идоли и да не си правите излени богове. Аз съм Господ, вашият Бог. Когато принасяте примирителна жертва на Господа, да я принасяте така, че да бъдете приети. Тя трябва да се яде в същия ден, когато я принасяте, или на другия, и ако остане нещо до третия ден, да се изгори с огън. И ако някой яде от нея на третия ден, тя е гнусна, не ще бъде приета. А всеки, който я яде, ще носи беззаконието си, защото е сквернил Господната светиня. Този човек ще се изтреби от народа си. Когато жъните жетвата на земята си, да не дожънваш краищата на нивата си и да не събираш падналите при жертвата ти косове, да не обираш повторно лозето си, нито да събираш папира под лозето си, да го оставиш на сиромаха и на чужденеца. Аз съм Господ, вашият Бог. Да не крадете, да не мамите и никой да не лъжи ближния си, и да не се кълнете лъжливо в моето име, нито да оскверняваш името на своя Бог. Аз съм Господ. Да не притесняваш ближния си, нито да го ограбваш, да не остава от тебе заплатата на надничаря ти до сутринта. Да не хулиш глухия, нито да слагаш препънка пред слепия, а да се боиш от своя Бог. Аз съм Господ. Да не извършваш неправда в съд, да не показваш пристрастие към сиромаха, нито предпочитание към големеца, а право да съдиш ближния си. Да не обикаляш сред народа си да кокарстваш, нито да застрашаваш живота на ближния си. Аз съм Господ. Да не мразиш брат си в сърцето си, да изобличаваш смело ближния си, за да не се натоварваш с грях поради него. Да не отмъщаваш и да не храниш злоба против човек, чадата на твоя народ, но да обичаш ближния си както себе си. Аз съм Господ. Да пазите повеленията ми, да не пущаш добитъка си с добитък от друга порода, да не сееш разнородни семена в нивата си, нито да обличаш дреха, такана от разновидна прежда. Ако някой се съвкупи с жена, която е рубиня, сгодена за мъж, а не от купина, нито освободена, да се накажат и двамата, но не със смърт, защото тя не е била свободна. Той да приведе пред Господа приноса си за престъпление при входа на шатъра за срещане, овен в принос за престъпление. И за греха, който е сторил, свещеника да направи умилостивение за него пред Господа, с пренесение за престъплението овен, и ще му се прости грехът, който е сторил. Когато влезете в земята и посадите от всякакъв вид плодни дървета, да смятате плодовете им за нечисти. 3 години да ги смятате за нечисти, да не се ядат, а на 4-та година всичките им плодове да бъдат святи, за да хвалите с тях Господа. И на 5-та година яжте плодовете им, за да ви се умножава родитбата им. Аз съм Господ, вашият Бог. Да не едете месо с кръвта му, нито да се служите с гадания или с предвещания. Да не стрижете косата на главата си кръгло и никой да не разваля краищата на брадата си. Заради мъртвец да не правите резки по телата си, нито да начертавате белези по себе си. Аз съм Господ. Да не оскверняваш дъщеря си, като допуснеш да стане блудница, да не би земята да изпадне в блудодеяние и земята да се напълни с беззаконие. Съботите ми да пазите и светилището ми да почитате. Аз съм Господ. Да не се отнасяте към запитвачите на зли духове, нито към врачовете не ги търсете, та да се осквернявате чрез тях. Аз съм Господ, вашият Бог. Пред Белокосия да ставаш и старческото лице да почиташ и от Бога да се боиш. Аз съм Господ. Когато някой чужденец се засели в земята ви, да не го потискате. Чужденецът, който се е заселил при вас, да ви бъде като ваш местен човек и да го обичате като себе си, защото и вие бяхте чужденци в египетската земя. Аз съм Господ, вашият Бог.
да не вършите неправда в съд, мярка в тиглилки или в мерило. Везни точни, тиглилки точни, ефа точно, и ни и ин точен да имате. Аз съм Господ, вашият Бог, който ви изведох от египетската земя. Да пазите всичките ми повеления и всичките ми закони и да ги изпълнявате. Аз съм Господ.